Здравей! Казвам се Теофила Василева, учител по музика. В това видео ще направим музикална диктовка. Чуй цялата диктовка, докато я слушаш. Помисли в какъв размер е написана и коя е гамата, в коя тоналност, с коя гама е написана диктовката. Ето ти тона ла и започвам диктовката. Коя е тоналността? Ето ти тона ла, давам ти тризвучието на гамата. Може да изпееш с на. Браво, точно така. Това е гамата с един диез, мажорната гама, сол, мажор. Предлагам ти, преди да започнем диктовката, да си я припомним как звучи гама сол мажор, да я чуеш цялата. Тя имаше повишаване на фа диеза, на нотата. Фа диез, ето я, черния клавиш заради арматурния знак. И после наобратно. Сол, фа диез, ми, ре, до, си, ла, сол. Запомнихме, че сол мажор е с колко знака? С един диез, фа диез. И сега ще си го запишем в началото на петолинието. След ключа сол винаги поставяме знаците за алтерация, ако има такива. И след това пишем размера. Хайде пак да нарисуваме знак фа диез на трите петолиния. Добре, сега какъв е размера на мелодийката? Размера на мелодията е 2 четвърти. Припомняме, че размера се записва само веднъж. Веднъж го записваме на първото петолиние. А знаците за алтерация от гамата се записват до края на упражнението във всички редове. И така, започвам като диктувам първите два такта. Ето тона ла и започваме от тук, от нотата си. Първото изсвирваме. Концентрацията е върху височината. При второто гледаме за ритъма. И така, започвам първи и втори такт. Може да си отмерваш с ръка, да си отброяваш. Започвам. Ето го тона ла. Изпей. Запиши. Второ изсвирване за ритъма. Слагам тактови черти. Изсвирвам тези два такта и минавам напред към новите два, като е много важно прехода. Да внимаваме за последната нота на втори такт към първата от следващия трети такт. Чуй. Изпей. Запиши.
второ извирване за ритъма. Слагам тактови линии. Продължавам напред с трето извирване, връзката между трети и четвърти и новите два такта. Спявам. Записвам. Като височина виждаме, че този такт, тези два такта са еднакви като първия и втория такт. Сега при второто изсвирване да видим дали ритъма е същия. Слагам тактови линии и се оказва, че тези два такта са еднакви напълно като първите два. Свиря трети път с последните два такта. Изпявам. Второ извирване за ритъма. Тактови линии. Знака за край, слаба и по-пълна линия. Сега извирвам цялата диктовка от начало до край, като твоята задача е, ако има нещо да поправиш, да коригираш, ако си пропуснал, да добавиш. И така, започвам. За край ще кажа имената на нотите, ако не ги виждаш добре. Записваш си ключ сол, след това арматурния знак фа диез. И започваме с размер 2 четвърти. Така, след това си записваш. Си и ре са две осминки. Ре, ре, две осминки. Тактова черта. Си, ре, две осминки. Сол, четвъртина тактова линия. Напред и продължаваме. Ако си на следващ ред, също си записваш знака фа, диез. Ла, ла, две четвъртини, след това тактова линия. Сол, си, две осмини и ре, четвъртина. Припомняме, че опашките ги пишем надолу, защото нотата ре от втората октава е над трета линия. Тактова черта. Продължавам напред. Си, ре, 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 четири осминки. Тактова линия. Си, ре, две осминки, сол,
четвъртина, тактова черта. Ла, ре, две четвъртини, тактова линия. Сол, сол, две осмини и накрая сол, четвъртина. И слагаш знака за край, слаба линика и малко по-пълна. Ако намираш видеото за полезно, ще се радвам да ми сложиш едно палче нагоре. Чао и до следващия видеоурок!